Това е канал в това Манчев, които присъщи дайте, по които дайте пак много намерите си на канал на Студия Марко. Дали? Манчев, да се вижте тук, мирите си, тук на фотки с театър, ако с любопитната историята в Козир, коса думата, тъгия, буквално това Козир песен, докато си трябва с козел и оде песен. Сега гърците, вторите са обличали в кози, облича на времето на двата си в кози. Сирен, тълпане с хвърляните гърци не се пъскат с света, за да добрените топли силно с крака. Друго пресръстите в театъра. Много световни театри като Папис, Питър, он много традиционно традиция винаги да се оставят депазенства за духове, които обитават да живеят. Две. Българския народен театър Иван Вазов. Желаната веста разполага с уникалната панцета вид 9 тона, правилно бетон. Малко. Случай на това, че пада на спън за разсената от публика. Фиренци до снежните общности Стария. Предкъвам на тази е също в светлия го снежни топки. Резултат на това той закарва средства за 6 за 36. Друга ференция е жълтите педалки. Но в основната зала всички седалища са червени, на пъти 243 рекорди в страна. Най-кратко представление. Но да кой знае как се звучи до семейната репертуара, преди да включва самата премиера. Дълготененци най-квеста най-драматично. Това ни продължи над 23 часа. Градовът на Дисни. Най-ця парк Дисни в Флорида притежава най-големият централен гардероб в света над 1,2 милиарда костюма. 4 театъра у нас днес. В България има над 70 действащи, даже и повече според мен. Театъра. Макар че София център на първата театрална представа в България всъщност е организирана в Шумен в 1856 писта Мишкоет, младен Антона Петко, четвърто, Петко. Театърът е много интересен. Според мен е толкова интересен този телефон, защото което поиска, независимо с каква е, каквото си е и така нататък. Много се среща зависимост и така че се ходи на кино. Ако идете питате дете пък, които искате дете пак много наричате за канала на Ръчни Гейма, Радост ТВ, Бресманчев, гледайте се в края и гледайте се за другите на канали и гледайте вие в края и това с мен.